Здравейте, приятели! Днес ще направим един ритуал на тема топиране на пирошина и пукане на пуканки. Само че този път ще пукаме много сериозни пуканки, такива, които не искат по принцип да се пукат, както и такива много нагли гугутки. Това са такива врагове, които по принцип използват магически защити и не ги хваща наказанието, което им се изпраща. В смисъл, че в магичния свят има начини, по които да се избягва определено наказание. И някои хора тези начини ги използват. И ние сега ще наказваме точно такива. Като конкретния ритуал обхваща дори практици. Такива практици, които са професионалисти, които злоупотребяват със своите способности и които имат много силна, дори родова защита. Ние ще пробиваме тази защита и ще ги поставяме на място. Дадения ритуал обхваща и такива врагове, които от години безчинстват и вредителстват на различни хора безнаказано и си мислят, че могат да продължават така безнаказано да грабят, да тормозят и да вредят на другите хора, като ги мачкат им пречат да живеят свободно. Такива врагове, които се нуждаят от инквизитор. И съответният ритуал се нарича инквизиция. Ние ще проведем тази инквизиция. И това обхваща също такива врагове, които са клеветници, завистници, нелоялна конкуренция, такива, които се опитват на ваш гръб да израстват, да печелят, такива, които разпространяват лъжи за вас и прочие. И също така искам да ви предупредя, тъй като доколкото разбрах, някои от вас са били потърпевши на лошо отношение заради мен. Не дейте да споделяте мои видеа в такива платени групи, където има колеги, които предлагат платени услуги. Напълно е нормално да не ви посрещнат добре, защото примерно те предлагат някакви услуги на определени цени, а вие слагате там мои клипове, които предлагат същото абсолютно безплатно и това в сферата на търговията, защото за някой това е търговия, се счита за нелоялна конкуренция. За да избягвате лошо отношение към вас, заради мен, заради безплатните ми клипове, избягвайте да го правите в такива платени групи, във всички платформи, в които има подобни или вие членувате там. Споделяйте си моите клипове помежду си, за да не остават с такова грешно впечатление така наречените колеги, които си мислят, че имам агенти навсякъде и прилагам нелоялна конкуренция, като плащам, такъв е слуха, че плащам на различни хора да споделят мои видеа в такива групи, за да крада клиенти. И тъй като се навъдиха такива добри хорица, в пространството има такива публични изказвания, в които определени хора твърдят, че съм шарлатанка. Ще разберем сега дали наистина съм шарлатанка, защото те ще изпитат това на собствен гръб, както и всички, които са станали потърпевши, защитавайки мен на лошо отношение или на каквито и да било атаки по този повод, че сте с мен или че сте ме защитавали по какъвто и да било начин от нападки и клевети, също ще бъдете възмездени. Така че аз от тук нататък
тези, които смеят да твърдят, че съм шарлатанка, тези, които смеят да твърдят, че това, което правя е вредно. Дори се извъдила една такава добра душа, добре, че я има, която спасявала хората от мен. Представите ли си? Стотици потърпевши от мен, които били гледали моите ритуали и били пострадали много жестоко, отивали при тази добра душа, която не можела да нас могне да ги спасява от последиците, които са допринесли върху тях, върху бедните нещастни хора, моите ритуали. Та така, нали, за всички тези смели хорица, купона започва тук и сега и ще продължи, докато не ми се извинат публично и лично. До тогава ще продължи, а до тогава ще им взема всичко, което имат. И ще видим тогава кой е шарлатанин и кой какъв е. И така започваме сега с нашите любими гугутки, които са така упорити и обикалят безнаказано. Като първо ще ги разобличаваме и ще им създаваме купон в живота на тези гугутки, които не са си платили дълговете, както и не са си понесли наказанията, като ще им приложим и принудително плащане на карма. И така, призовавам Велики Один, всички богове и богини от Асгард, както и всички сили на правосъдието, на възмездието, на справедливостта, съвета на 9-те, съвета на 12-те, Висшия съд, както и всички служители на Темида, да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И да ни освободят от всевъзможни врагове, като енергиите и служителите на справедливостта и на Велики Один започват да търсят в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моите близки, моят род и техния род, всеки враг, който е вредил от датата ми на зачеване до края на нашето съществуване. Т.е. влизаме в миналото, настоящето и бъдещето и намираме всеки враг, който е вредил по какъвто и да било начин и започва разобличаването на този враг. Дадения став намира всички мои врагове. Кажете своето име. Скрити явни и ги разкрива пред мен. Кажете своето име. И пред обществото истинското им лице. Като се намира и разкрива абсолютно всичко. На всички нива, във всички времена, минало, настояще и бъдеще. Всички лъжи, всички предателства, всички подстави, всички правонарушения, кълдърство. Като дадения стан информира абсолютно всеки човек, който е пострадал от тези мои и ваши врагове, за всяко тяхно зло дело и сваля от тях овчата им кожа и изкарва наяве истинското им лице. Информира всички, с които враговете, които са ни вредили, са комуникирали когато и да било. Родственици, колеги, при наличие на правонарушения, правоохранителните органи разбират за престъплението на пострадавшите. Също така всякакви данъчни, кредитни, всякакви органи, за каквито и да било нарушения, които са били избегнати, както и ако са давали подкупи, нарушения, лъжи, измами, клевети. Всичко това се разкрива пред всички органи, пред всички хора. Истинското лице на тези хора лъсва пред обществото и пред нас самите. Като всички пострадали от тях, включително ние и всички други пострадали от тези хора, се обединяват
срещу хамелеона, който се е правил на добър и избягвал своето наказание. Даденият став работи с силата на враговете, като им източва всичката енергия и ресурси, е напълно невидим за тях. И в същото време работи без никаква вреда за мен. Кажете своето име. И моите близки. Кажете имената на своите близки. Както за домашните любимци, всички сфери и аспекти на нашия живот. Работи с силата на Один и на всички богове, които отговарят за справедливостта и възмездието. И работи до пълното изпълнение на поставената пред него задача, докато враговете напълно не бъдат разобличени и не бъдат принудени да си платят. Като настъпва принудително отработване на кармата. Намират се всички грехове, които са избегнати, научават се принудително всички уроци, които не са научени, и се прилагат всички наказания, които са били избегнати. От враговете и започват да плащат тук и сега, докато не си отработят всичко, което не са отработили. И също така разрушаваме, след малко ще ги накажем и ще разрушим всичката мизерия, която са ни причинили. Призовавам силата на руните, силата и могъществото. Ето тук не искат да плащат. Призовавам силата и могъществото на Великия Один, на Великия Тор, на Великия Тюр, на Великия Вали, Ви, всички сили на справедливостта и най-вече през силата на Великия Один, защото той е първоотеца на всички богове от Асгард. Призовавам силата на Великия и всемогъщ Один, за да накаже справедливо моят невидим и скрит враг. Кажете своето име. За всяко зло, което ми е причинил, за всичкото магиосничество сътворено срещу мен. Кажете си името. Може да казвате имената и на своите близки хора. За това, че ми е вредил и рушил живота и съдбата. Изпращал е срещу мен зли духове и проклятия. Аз, кажете своето име. Призовавам силата, могъществото и справедливостта на Великия Один, Великия Тор, Великия Тюр, Великият Ви, Великият Вали, О, велики, всемогъщи, справедливи Один, велики небесни Татко и всички богове, които са с теб, прекланям се при теб и те моля да намериш и строго да накажеш в този материален свят и в най-кратки срокове моят скрит и невидим враг. Нека защитата му бъде разбита и унищожена от този став на справедливо наказание и твоят справедлив гняв. И нека нищо да не попречи на заслуженото възмездие на моя враг да бъде изпълнено. Тук ще си примълча, защото не трябва да се чува какво точно още ще се случва с тези врагове.
Кажете своето име. Като ще получите на сън или наяве информация, че врагът е наказан. Нали, може да получите новина за конкретния враг или да сънувате сън. С силата на руните, силата Велики Один и всички богове и богини на справедливостта и силите на всички стихии, всички сили на справедливостта, така да бъде истина. Обхващаме всички видове врагове, от най-малките до най-големите. Като естествено в този ритуал тези гугутки, които са лично мои, не ги опуквам. Тук аз съм си ги опаткала допълнително и то така, че никой не може да ги почисти, да видим дали съм шарлатанка и да видим дали някой ще им помогне изобщо в България или по света. Унищожаваме всички си възможни защити на врага и то така, че да не може да си ги възстанови повече. В момента, в който тръгне да работи срещу мен или всички, които ме слушат, кажете своето име или срещу моите или вашите близки. Тези програми се самовъзстановяват и активират и го атакуват и го бомбардират моменталически, като изсипват над главата му всевъзможни беди, нещастия, трудности, както и го принуждават да плаща и за вредата на други хора. Не само на вас, а и на вредата на други хора, която са нанесли. Готино, нали? И сега да почистим вредата, която тези врагове са ви нанесли. Унищожава се всичкото зло, което е било нанесено. Кажете своето име. Дадения рунически став със своята сила и силата на висшите сили разрушава и примахва от мен всички всевъзможни програми, подпрограми, канали, привязки в същото число, направени чрез гробище, абсолютно всевъзможно кълдъство, негативни влияещи програми, както тези, които сам съм измислил, както и тези, които са привлечени от мен. Кажете своето име. Както и тези, които специално са поставени като негативно влияещи програми на кажете своето име.
и на моето семейство. Даденият рунически став със своята сила и силата на Велики Один, силата на руните и силата на всички богове богини от Асгард, както и силата на стихиите и всички сили на справедливостта, разрушават и примахват от моето информационно поле и от мен, кажете своето име, всички програми, в това число и родовите програми, проклятия, подпрограми, канали, присоски, привязки, жгути, в които изтича моята жизнена енергия, сила и абсолютно всевъзможно кълдасво, негативно влияещи програми, както тези, които сам съм измислил, така и тези, които са привлечени от мен. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасво, видасло, видмасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Даденият став примахва всички последствия от негативните въздействия, порчи, програми и проклятия. И работи под покровителството на висшите сили до пълното изпълнение на поставената пред него задача, след което ще се освободи с любов и благодарност. Благодарим! Ритуала се гледа на принципа на всички други ритуали. Гледате го един път, казвате си имената, после можете да го гледате автоматично, като работи без звук, можете да спите на него. Чистката е доста силна, може да я гледате всеки ден, а може да я гледате през 3, 7 или 10 дена или един път в месеца по необходимост. Ако имате много упорити врагове, може да се гледа и всеки ден. Може да пускате плейлистата на руните, ако ви понася добре, и да спите на нея. Задължително палите свеж, благовоние. Някой може да направи добро дело, да нахрани котки или бездомни животинки, или може да поставите дарове по дърво, като даровете за Один винаги събира, и може да сложите някакви вкуснотийки. Може да е сладко, може да е баница, нали, каквото имате под ръка, слага се под дърво или палите свещ за благодарност. Пожелавам ви много успехи и ви чакам естествено с добри новини. Чао, чао!